И хай на всички. И както виждате, ако не сте играли, това е Hearthstone. Изразих се брутално зле. Окей, днес ще играм Hearthstone и мисля да направя поредичка на Hearthstone. Окей, аз от вчера я играя. Не знам за какво става дума. Не съм нека в пълния. Тогава съм доста клипова така. Нека влизаме. Но няма да играем. Ето, както виждате, имам къстена. Вчера играй. Днес съм спечелил всички герои. Аз много... За мен Шаман е най-добрия клас от всички. Имам 3 победи. И ще играем на ранкет, 24 ранг съм. Днеска се качи. И така, може би... Една игра, не съм сигурен. Зависи колко време продължи. Докато... Никто слабак. Докато не знам. Има шанс да се прецака, но... Окей, супер. Аз имам 7 единици и 8 двойки в това тесте. И мога като за начало да си почна хипер добрето, както сега, например. Тройка, двойка, единица и в първи, което е ужасно. Окей, имаме и четворка. Мисля да ги играя едно. Ужас! Те имат хубави карти. Още не знам всичко за играта, да ви кажа. Примерно не знам как се купуват тях карти, не знам как се пошилят, ама ще приуча. Имате играта танк. И ти нека малко намаля музичката. Какво ли да му кажа? Знаете, въобще не е хубаво в началото да си играете кой, но това е безмислено най-глупавото нещо, което може да направите. Да ви кажа. Мисля това да го убия с фейса и с... И така. Следващото е... да имам овердрал. Значи ще игра Rise of Hunter. И сега нямаше да имам. Там ще ме бие в лицето с 2. Защо... И съм пълна още. Поздрав. Окей! Бе да се колеба, ще го играя. Ще бия по доста. Следващия ход ще имам 5, ще игра... Чилуин. Аз ще го наричам Чилуин. Копирайт! Просто шок. Значи как се го игра? Нямам 5. За да играя един Фрост... Не, няма да го убия. Окей, значи ще игра Чилинкиети. Така, с това нещо по това. С това нещо по това. И с едно го убия нещо бе. Окей, за следващия път ще играем това на Чилинкиети и зависи какво ми се падне. Ако има нещо гадно, просто ще го замръза. Да. Погледам това нещо ще бъде замръзено, без да се мъча. Окей. Ще играя един тотем. Ако една ще бъде супер. Yes, там! Окей, това ще го сложи на Чилинкиетито и бот по фейса. Гледам рунда.
Окей, така, по-добре сме от него в борс контрол, ние... Ужас. Точно това се надявах да не се случва. Да не ми ги облекти... Това не е толкова хубаво. Поне чилен хитът. Ще му направи чилен хитът. Така. Таунт, пълса. Това не е таунт, това не е. Най-лошото нещо, което ми той си падна като хотя. Но аз нямам почти никакви спелки. Окей, игра 2. Стига де... И... Сити... Ужасно се. Не, няма да го иска във фейса. Мисля много това нещо. Не трябва да стават сега ефекта му да се анулира. Супер имаме Лар Голем. Лар Голема ще ни спаси. Лар Голема ще ни спаси. Пълна са. Окей. Това не е таунт. Много се въпроса. Честно. Вау, и защо? Окей, ще ми трябва нещо. Таунт, пълса. Ако не ще таунт на това. Пак ще го таунтна обаче. Не ми викат тяхни таунтове. Не трябва да ме пипа фейса. Окей. Двамата нямаме карти, което е хипер хубавото. Но! Ей! Така вече съм доволен. Защото той има шилд и ще се държи двама. Да задържа двама и третия блъска по фейса. Да не знам как може да го изиграе друго. Защо това така... Ако не е някакъв пълния глупак и не атакува с това е... Ужас. Само извиня, ще ми задържа. Не се сетих, че може да има нещо. Остане да хубаво. Штормин чемпион, точно сега ли? Таунт! Това не е таунт! Как да ви науча? Окей. Има 7. Бия с 5. Окей, мисля да видя за това. Тракинг. Окей, той ме е победил, тук се видел. Пълса Бипо, не! Айде, мъртви сме. Не, махят сме. Имам хекс, но това няма да ме спаси. Но все пак да го издразня. Не. Well played. Ако това е там, не знам какво се случва. Ма това е най-лошото тем, който... Ако това беше там, го задържаше. Не го. Всъщност. Аз просто бях по този. Нека се откажем. Well played. You win this one.
10 лева. You've earned all the basic cards Elemental. for this Woo! class. Now, you'll need card packs to improve your deck. И сега тъкно за края на епизода ще отворим едно пакетче. Какво ли ще се падне? Да забиваме. Това мисля, че се водеше епик, не знам. Паладин, аз не играя паладин. Роуч, аз не играя Роуч. Играя шаман, thank you. Окей, това е много лоша карта. Според мен е лоша. Окей, и това беше за този епизод на Hearthstone. Чакайте други епизоди и това беше от мен. Абонирайте, лайквайте, аз бях Адаев и... Чао! Чао! Чао!